Скорпиони, през новия лунен месец до 15 юни 2026 година ще сте фокусирани върху живота на брачната половинка, второто дете или други близки взаимоотношения. Най-силно през първата половина от месеца ще се наложи да балансирате в личните си връзки и да опитате да избегнете конфликти, ако това е възможно. Ще имате усещането, че любимият човек ви изпитва по някакъв начин и изисква от вас действия, които ви създават дискомфорт. В този случай имате избор, от вас зависи какво ще приемете и какво ще отхвърлите като предложение, идващо от партньорски отношения. Някои от вас ще сключат нов договор или ще стартират съдебни процеси, или съществуващи юридически дела ще получат раздвижване и обновление. Най-силно ще се усети това новолуние от скорпионите, родени в последните дни на знака. След 19 май до 13 юни Венера ще ви даде едно рамо на подкрепа в начинанията, идващо от контакти с чужбина, свързано с пътуване надалеч, въпроси около образователни стремежи, преподаване и общуване с учители. Скорпионите, родени в първите дни на знака, могат да наблюдават внезапни промени на работното място и във връзка с личните им финанси.